Майко, майко, е за това дойдехме. Ето за това дойдехме. За това дойдохме. Оу! Оу! Тук е, тук е. Мале, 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 мале. Тук е. А, добре. Добре. Охо! Ох, мале. Е за това дойдехме. Здравейте отново. След големите гръцки жеги ми се поиска малко да се поразхлада. И какво хубаво, по-хубаво разклаждане от риболов на пъстърва. Естествено на дивата река. А водата е добре, висока е. Има вода и ще видим какво ще стане. Времето е приятно. Има лека облачност, така че няма да ме пече много слънцето и няма да ми е много горещо. То така и така тук в гората е хладничко, така че е екстра. Тръгвам по реката и да новиме слука. Ето и реката. Прекрасна. Бистра. С доста водичка. Но за съжаление нямаме голяма слука до момента. Опа, ето я. Ето я, лобицата. Красавица. Няма въобще да я вада. Оп, сама се опичи. Браво. Първото балканче. И докато се ловиме, мога да похапнем и капинки. Супер свежо. Ето я. Ето я поредната. Опа. Ето го. Поредното балканче. Страшни красавици. Въобще няма да ги вада. Направо го откачам. Само ще му направя една снимчица. Откачам го и да си ходи. Ай, готово. В тази част на бира. Ето тук се втича и е много хубаво место. Дано да имаме късмет. Майко, майко, е за това дойдехме. Ето за това дойдехме. За това дойдохме. Оу! Оу! Тук е, тук е. Мале, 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 мале. Тук е. А, добре. Добре. Охо! Ох, мале. Е, за това дойдехме. Ето за това дойдехме. Дейте. Дейте за поставя въпрос. Дейте. Майко! Дейте. Дейте, кръзя. Е, това е. Ето за това дойдохме. Не в тревите, не, не, не. Не в тревите. Гледайте. Ето. Ето я. Гледайте. Гледайте каква пъстра. Гледайте каква красота. Гледайте. Леле, това е. Е, за това дойдох. Ето, за това дойдох. Няма направо. Гледайте.
Гледайте как ще. Майко. Та е. Та е. Та е 45-ца. Та е 45-ца, гледайте. Гледайте как ще. Погледайте, какви шарки, какво нещо. Прекрасна риба. Прекрасна риба, гледайте. Няма въобще пак да я вада от водата. Направо я снимам и я пускам. Погледайте как ще. Искам да вада повето. Опа! Опа, гледайте. Гледайте, това е. Значи една перия. Почти две пери. 45 см нагоре. Дива риба. Уникална. Това ще пуснем. Направо. Без да я вадим. Миличка, ай си ходиш. Ето е. Ето. За каква красавица става въпрос. Ето. Уникален рибок. Ето. Ай. Реката във водата. И... Опа. Ху, как плува. Йес. Страшен кеф. Страшен кеф. Ама знам къде се намират. Предполагах, че ще в дебелия бързи. Точно. Ето там и точно вече на края на бързия ми удари зверската. Някой път си искат на въбръчета. Пробвах на клатушки, на въртящи брезни, но този път въбръчетата, оранжевото и зеленкото се оказаха наистина най-сполучливите. Но това да хванеш такава риба в такава дива река, по-голям кеф от това няма. Може даже вече си тръгвам, ама ще продължиме да видим, може още някаква изненада да има. А реката е без думи. Оставам на вас да видите. Дивата мента. Уникално. Видиш. А джуджан ли е? Мента ли е? Майче е мента. Просто все едно съм в рая. Сега ще пробвам. Уф, той е дебел. Бързи. По принцип тук е вир, но когато има вода си става дебел бързи. Ето е. Ето я. Ето е поредната пастървичка. Оп! Саморелисна се. И мисля да приключвам днешния риболов. Слънцето още малко ще залезе зад хълма, а имам доста пребиране към София. Така че мисля да приключвам. А и комарите почват да ме надушват. Получи се страхотен риболов. Панаха се 3-4 малки пастървички. Имах 2-3 изпуснати, но тази може би 45 см и нагоре пастърва просто ми оправи деня. Уникално красива риба,
толкова красива риба скоро не бях хващал. Такава жълта на толкова ярки изразени червени точки. Наистина много, много красива риба. Точно за тези риби идвам на тази река. Има, без да преувеличавам, и два пъти по-големи риби. Но се надявам някои от следващите пъти да успея да ви покажа някои от тях. Редки са, но ги има и си заслужават. Някой път може да не хванете нищо, но когато хванете една такава риба, просто всичко си е заслужавало. До нови срещи!